Финансовата рамка на проекта надхвърля 12 500 лева. Около 4000 ще бъдат отпуснати от Национален фонд култура. Останалите средства се поделят между община Мездра и Българското археологическо сдружение Иван Венедиков. Тази седмица започна разчистването на терена, който особено след обилните дъждове е обрасъл до неузнаваемост. На обекта работят студенти, част от тях ще участват и в археологическата експедиция. Заварихме пълна джунгла. Каквото се вижда там, дървета, буренидна, високидна, почти колкото мен. И си мислехме, че на това дно тук е яма. Би трябвало на повече хора да се включат в почистването на този обект и популяризирането му. Първите спасени от бурени руини са все още неразгадан ребус за археоложката Красимира Лука. Лабиринт от зидове с различна структура и с различна дълбочина, вписани един в друг. Какво разказва, ще разбереме от понеделник, когато започнем да ги чистиме и когато разбереме всъщност кой от тях е по-ранния и кой по-късния. За момента мога да кажа, че тук са останките едновременно от византийския период, включително до средновековието. Но кой от тях какво е представлявал, това е въпрос на бъдещите изследвания. Тази година ръководител на разкопките ще бъде старши научен сътрудник Сергей Турбатов от Археологическия институт в София. В екипа му са познатите ни Георги Ганицовски и Красимира Лука, както и новото попълнение Биляна Иванова. В неделя се очаква да пристигнат и първите чуждестранни гости. Това лято на Калето ще работят общо 10 младежи от САЩ, Англия и Норвегия. Преди година започнахме изследването на една от кулите, която е голяма и се оказа запазена във височина целия първи етаж. Другата кула се намира в източния сектор на Калето, това, което е зад мене. Както и предполагаме, че в западната част на Калето също е съществувало такова съоръжение. Всъщност това е една от научните задачи, които си поставяме тази година. Надеждата на археолозите е да открият входната врата на крепостта, а също и римското светилище, посветено на бог Дионис, за което има податки от предишни разкопки.